С Ивчето се опитваме да отидем на събитие, на коледно парти, но се разбрахме аз да дойда да я взема, защото преди 2 дни тя е спукала гума и гумата е била толкова сериозно спукана, че се е наложило да изчака докато пристигне чисто нова такава, за да я монтират. Идвайки да я взема, установяваме, че моята гума също е спукана и не мога да карам така, защото съм на джанта. Не е добре положението. Чува се едно стържене от дясната страна. Колата е леко така наклонена. Аз верно, че съм надала 4-5 кила, ама 2 тона кола, не мисля, че мога да я мръдна. Спукана е гумата и сега тук има 24 часа сервис и с Ивчето отиваме да сменим гумата в 11 без 1. Ти се кажи какво стана това вечер? Спука се гума. След това тук се опитвам да си взема скъсаната турба, защото е много тежка и накрая бялата ми турбичка гледа какво става. Падна в кълта и тук и всички неща. Сега Ариел веднага да ми дадат капсули за пране. Не мога, оле.